Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването План за Отечеството. Аз съм Ивайло Шопски и по традиция, както всяка сряда, отново ще започнем днешното предаване с така обзор на темите, които успяха да развълнуват лично мен, а и обществото ни през изминалата седмица. Останете и до края на предаването, защото във втората част, рубриката Разкази от България, ще си говорим за паметника Шипка, ще се събавя ли, няма ли да се събавя и изобщо какво се случва там. Така че, вярвайте, ще бъде интересно. Аз и друг път съм споделял с вас, че за разлика от други предавани и водещи, нямам аутокю, нямам предварителен сценарий, имам един план набързо нахвърлям, с който така просто да знам коя след коя снимка следва. И в общи линии заставам пред вас така, чисто емоционално, споделям своите мисли. Идвайки сега, между другото, към телевизия България 24 и минах през центъра на София, искам да ви кажа, че малко притеснително така се чувства човек на стъмване на центъра на София, защото не се чува българска реч от никъде. И в тая връзка, като виждам как изглежда центъра на София, пълен с някакви хора, които са дошли от някъде, бежанци така наречени, не знам от какво бягат и дали бягат от нещо. Едни хора, които си създадоха собствен град в мини-градец в центъра на нашата столица. И като слушам и тези неща, които се говорят около исканията на Австрия, свързани с Шенген, за връщане на десетки, на хиляди бежанци в България, да ви кажа, разтревожен съм. Разтревожен съм, че нашата нация леко по леко ще бъде изместена и тук ще се състои една територия с едно мултиетническо общество. И най-лошото е, че тези хора, които ни управляват, тези хора, които сме избрали, активно колаборират, за да се случват тези процеси. Българщината е изхвърлена много отдавна от всякъде. Виждате големите национални телевизии, тия мастодонти, в които се наливат външни средства, защото те едва ли се издържат от някакви реклами на дамски превръзки и кремове против гъбички за краката, които гледаме постоянно. Те отдавна изхвърлиха българщината. Да видиш български фолклор, да видиш нещо, което да те накара, че си българин и да се гордееш по тези големи телевизии, трудно се случва. Телевизията майка отдавна така е, да кажем, задмината по гледаемост и по рейтинга и там нещата, и, да кажем, че има какво да се желае. Националното радио и там нещата, какво да ви кажа, какви песни звучат по националното радио, къде е хубавия, модерния български фолклор, който хората харесват, слушат, искат да чуват. Ако песента не е записана от националното радио и не звучи академично, тя няма място в ефира. Сега някой може да каже, че имам лично отношение, ама песните с оркестра Шевица, които ние създаваме, съм ги давал неколкократно на българското национално радио. Безвъзмезно. Ние сме се отказали като творчески екип. Аз като продуцент, като текстописец, нашите композитори, нашите изпълнители, всички се отказахме от авторски права, само и само да може да се случва българска музика. И при положение, че съм гостувал многократно в националното радио, всеки път съм им подарявал на различни носители нашите песни, само и само те да бъдат пускани, защото хората ги харесват и ги обичат. И при следващото, примерно, гостуване, ми казват, може да ни изпратите някоя ваша песен да пуснем. И аз казвам, да, аз много пъти съм ви ги давал, те ги нямат, не разполагат с тях. Тоест, какъв е механизъмът изобщо българска музика и някой автор, който прави модерна, хубава, с фолклорно звучене музика да влезе в българското радио, за нас остава неясно, но все още носи радиото българско. И сега то на българите ли е, и национално ли е, или е на една шепа хора там, които по някакви начини са се укрепили и го управляват. И това остава загадка за мен. Но пък един мой приятел наскоро ме наведе и на една друга мисъл, така коментирахме как едни изпълнители или техните деца и внуци претендират за народни песни и собственост върху тях. Примерно, наскоро една дама ми се обади и каза, еди, коя си родопска песен, знаеш ли, че е на майка ми? Викам, не знаех, че майка ви измислила тази голяма песен, поздравления. Защото на времето Българско национално радио какво правеше? Млади певици, намерени от различни региони,
поканени в София да живеят и да работят със семействата си, дадат им по едно записващо устройство, командировачни, пари за билет, автобуса, отивай там, откъдето си от допите, шопулка или откъдето и да било, и записвай музика и я донеси в радиото. Да запишем вече в студио и така нататък. Тези командировани певици, аз съм разговарял с тях, на държавни разноски, на база на това, че вашите дядовци, миньори, трактористи и така нататък са изкарвали някакви блага и с тези блага, които те създават, се плащат заплати, за да може тези хора да отидат и да съберат нашата култура, нашия фолклор. И сега, понеже еди коя си народна изпълнителка тогава с парите платени от работещите хора в България през Националното радио, е записала някоя песен в Родопите или в Шопука, сега внуки или дъщеря и примерно претендират, че това било песен на неговата баба. Много странно. И защото много, много объркано всичко в тази нашата държава. Ама какво да ви кажа? Един Васил Найденов, ето го, жив човек, който е, да речем, един от колосите живите в нашата пък естрада, нали, да оставим на страна фолклора, да го чувате някъде по радията, да го пускат, примерно. Или по Националното радио, или по частните радиостанции, да го чуваме. Не знам, това ми бяха размисли, с които малко даже избягах от това, което щяхме да си говорим. Иначе като първа точка в днешния дневен ред, исках да ви споделя възмущението ми от това, което се случва с паметника Альоша в Пловдив, защото ето тук наскоро видяхме как разглобиха уж да ремонтират опасния паметник на Съветската армия в центъра на София, който е строен с пари от събиране от хората, с български пари, защото Русия няма нищо общо с този паметник. Така или иначе, обаче, сега в Пловдив и Альоша ли е опасен, не мога да разбера и защо искат да бутат и този паметник. Днес излязаха някакви хора на един вял протест, обаче в крайна сметка те предложиха нещо много разумно. Дайте направим един референдум, да питаме какво е отношението на пловдивчани и да решат искат ли Альоша или не искат. Какво повече да искаме от това? Демократично, нали искаме да сме демократични. Глас народен, глас Божи. Да, ама нашите управляващи не искат референдуми. Видяхме колко много референдума вече направиха фалстарт и те, изобщо регламента за правене на референдуми е така направен, че един човек или една обикновена организация, гражданска сформирана, да прокара референдум, аз това ако го видя, направо не знам сигурно, ще курбан трябва да дам в тази държава. Така че аз не мога да разбера, нали, дали този паметник сега за пореден път се използва да се настроят русофили и русофоби един срещу друг, да разделят нацията. Или просто сме някакви диваци, които искаме да си рушим паметниците, като от исламска държава. Какво се случва, не знам. Само знам едно, че тези, които искат запазването на паметниците, са много повече от тези, които искат да рушат. И знам, че понеже обаче тези, които искат да рушат и да използват това за дребни такива политически моментни дивиденти, те държат сопата в момента. Малцинството в тази държава държи сопата и затова се налага над мнозинството. Само че, ако тия хора бяха прочели по една книга, щеха да знаят, че от историята, че никога малцинство, държащо сопа, не е победило мнозинството. И когато мнозинството дойде до тук, отговорът обикновено е страшен. Няма да ви напомням за Френската революция, или за Октомвинската, или други, или за Народния съд, ама замислете се, четете малко тази история, защото може да се видите в един момент от неправилната страна. В нашето Народно събрание, понеже попадат най-различни елементи, такива, които в крайна сметка разделят обществото, искам да поговорим и за него. Виждаме, че представителната на демокрация вече е мъртва, буквално. Защо? Вие гласувате за леви, за десни, за някакви обещания, идеи и така нататък. Те ви благодарят за гласуването или дори даже не ви благодарят. След което отиват, правят си някаква сглобка и си вършат това, което си искат. Ими каква е тази представителна демокрация, дами и господа, в която вие примерно гласувате за една идеология или за някакви хора и те на другия ден отиват с тия, против които би трябвало да работят и против техните идеи, прегръщат се, целуват се и плюят на вашия глас и на вашата бюлетина. И това, всички това седим и го търпим. Какво се случва с тази демокрацията? Аз преди време така цитирах един
израз, който много ми допада, че демокрацията е най-несъвършенната форма на управление, но няма по-добра измислена от нея до момента. Обаче аз сега започвам да се съмнявам вече дали тя изобщо работи по някакъв начин. Ако се провали, тя пази Боже, обаче аз виждам, че тези хора, които са призвани уж от народа да делегират нашата воля, те ни се подиграват право в очите и не знам до кога ще го държим това. И като заговорихме за хора, които ни се подиграват право в очите, искам да ви покажа за пореден път една карикатура попаднала в парламента. Може да видим и следващата снимка. Извинете, това не е карикатура. Това е Манол Пейков, който все още не е дал обяснение на обществото какво направи с парите, които събра, за да купи къщата на Талев в Македония. Ей, такива като този човек, които са от първото поколение завършили Американският университет в България, т.е. първото поколение, което е отгледано специално в тази птицеферма, разбирайте, използвам така метафора, от първото поколение, което американците си създадоха, ето виждате, те вече са в парламента и взимат решение вместо нас всичките. Дали беше случайно това да си направят университет в България, за да си произвеждат кадри? Съвсем не. Аз не мисля, че някой се заблуждава. Но това, че това, което посяха, вече те си женат с тези хора, които са, се обявяват за глобалисти, за носители на европейски ценности и така нататък. Обаче са своего рода едни измамници, едни проводници на чужди политики, и мошенници. Питам отново Манол Пейков в ефир. Къде са парите? И го каня, отново ще му изпратим покана да дойде да каже какво се случва с къщата на Талев. Нали обяви, че е събрал необходимата сума от приятели и ги е приготвил да я купува. Имаме и още една тема, която искам да обсъдим, и тя е свързана с санирането на блоковете. Съвсем набързичко, понеже назява в обществото ни един скандал относно това как и по какви критерии са избирани тия блокове. Това, че вероятно е да са манипулирани документи, тъй като панелен блок нямало как да стане клас А, а те се приемали само такива сгради. Това, че като разделя в един среден град с 15 000 души население, парите, които са отпуснати за десетината блока да се направят, идва по милион и нещо на вход. Извинявайте, какво е това саниране? Милиони нещо на вход. И ние, като ги санираме тия панелни блокове, излезна ли някой специалист да каже колко живот още имат тия блокове? Никой не знае и не се наема да застане отговорно пред обществото и да каже панелният блок има срок на годност и на експлоатация толкова десетилетия или толкова години и колко им остава. Ще имат ли крайен срок на годност? Няма ли да имат? Така че като хвърляме тия милиони в тия панелни блокове, да знаеме, да не кажат пък след 3-4 години, сега трябва да строим нови комплекси, защото тия трябва да се разрушат и са негодни, защото заварките им и сглобките им не държат. Да не стане така. И сега, понеже също така има и друг въпрос. Много от панелните блокове виждаме, че голяма част от жилищата са със сменени дограми и вече санирани. Какво се случва там? Да не стане пък някой да прибере правичките, да речеме, за моя апартамент, който съм си го санирал, и да санира само около него. И да изпише, че ми е сложил до гърма. Аз как ще проконтролирам този процес? Домоуправителите достатъчно подготвени ли са? Дом съветите? Защото тия хората резонно да имат много въпроси и няма кой да излезне да им го обясни на един прост и нормален език. Защото има блокове, които са по-високи. Те трябва да имат противопожарни пръстени. Изобщо с колко сантиметра изолация ще се слага? От какъв материал ще е тази изолация? Тия фирми ще носят ли някаква гаранция? Да не стане, като духне първия вятър, да падне цялата изолация например, на северната страна и да се окаже, че фирмата е притежание на малоимотен гражданин от някоя махала, който има още 60 фирми на негово име. Защото и това сме го виждали. Сега е момента да задаваме въпросите, уважаеми зрители. После ще бъде късно. Така си мисля аз. И понеже мисля за днес да приключваме с така актуалните теми, зададох достатъчно въпроси, над които да размишляваме и обещавам, че в следващите предания ще ги развием подробно. Но днес съм поканил един изключително важен човек, с който трябва веднъж завинаги да сложим край на един спор, който притеснява цялото ни общество. И спор, който... То е спекулация по-скоро, която се носи, а не спор. И за това в рубриката Разкази от България останете с нас и гледайте.
Днес съм поканил на гости директорът на национален парк Шипка Бузлуджа, който ще ни разкаже дали на Шипка всичко е спокойно. Казвам добър вечер на доктор Чавдар Ангелов. Здравей! Здравейте, благодаря за поканата. Предавам да си говорим на ти, защото се познаваме вече колко години стана. 5-6 години поне. Да, времето върви, но лети имам времето. Този момент. Какво става на Шипка? На Шипка всичко е спокойно. В смисъл, зимата е в разгара си, макар и не толкова люта, колкото я познаваме последните години. Подготвя се и върви организацията на предстоящия национален празник. Така реши българския народ от края на 90-те години на миналия век до наши дни, че естественият център на честванията на национален празник се измести от столицата в София, именно при паметника на свободата. Днес буквално преди да тръгна за София имаше и първата работна оперативка, организирана от домакина на събитието тази година, кмета на община Казанлък, на която присъстваха представители на областна администрация, Стара Загора, Габрово, Българската армия, полицията, Националния парк музей Шипка Бузлуджа, разбира се, Старозагорската света митрополия, въобще всички институции, които ще имат отношение към организацията на празника. Тя вече е в ход. Ще видим и природата какво ще ни поднесе като условия, в които трябва да се състои всичко това, но що се зависи от институциите, имащи отношение към подготовката, ще бъде направено всичко възможно, нещата да минат спокойно и гладко, така както е ставало през последните години. Така че в този смисъл едната спекулация, да не я наречеме с друга дума, че едва ли не се забранява празника, че се отменя тържеството и така нататък и така нататък, не отговаря на действителността. Това е всъщност, че така обединено днес са се събрали всички отговорни институции, участници, плюс Българската православна църква и ще има 3 март, сигурно успокоява много, се надявам, много от нашите зрители. Ма нека малко предистория да дадем. Всъщност, преди този паметник, който всички познаваме, емблематичен за нашата държава, там има и други паметници, по-малки, които са правени в чест. Те са по-малки по размери, но не по-малки от значение. Да, буквално... Откъде започва всичко, да кажем? След края на бойните действия по време на руско-турската освободителна война, още през лятото на 1878 година, по идея на командването на Дунавската армия, руската Дунавска армия, започва да се обсъжда въпроса за увековечаване паметта на падналите по бойните полета руски офицери и войници. Тази идея получава одобрението на руския император Александър II. Част от паметниците, които се изграждат въобще на територията на свободна България, са финансирани основно от полковите ковчежничества или от волни пожертвования на военнослужащи в конкретните полкове или хора в Руската империя, но така иначе в периода между лятото на 1878 и 1881-2 година огромната част от тези паметници, които всички ние познаваме, виждаме в градовете си или в района в Шипченския проход, са построени именно тогава. Част от тях са били по готови подготвени модели, които директно се изпращат от Русия в България или са правени на място с материали, с каквито съответно хората, които са ги изградили, са имали. Това важи напълно и за бившото вече поле по превала на Шипченския проход. В района са изградени повече от 14 руски военни мемориала. Част от тях са персонални, да речем на поручик Коко от 55-ти Подолски полк или на княз Мещерски, който командва голямата батарея, разположена на западния склон на върха Св. Никола при отбраната на прохода. Други пък са посветени на 55-ти Подолски полк, на Брянския полк. Имаме няколко обособени руски военни гробища, които се намират на територията на нашия музей. Разбира се, емблематичният и най-голям до издигането на паметника на свободата, така наречен голям руски паметник, това са, който е финансиран със средства, лично дарени от император Александър II. Не знам вашите зрители дали знаят, но взема се решение на най-емблематичните възлови места, свързани с войната на Балканския полуостров и освобождението на България, да бъдат издигнати 11 еднотипни паметника, които лично руския император финансира. Такива има при Свищов, там където става дебаркирането. Такъв има при нас на Шипченския проход, в Стара Загора, в руски паметник в София, в Пазарджик, в Пловдив, при прохода Рабаконак, Ловеч, Плевен и така нататък и така нататък. Така че още в края на, в началото на 80-те години този процес завършва. Друг е вече въпросът...
1881-1882 година този процес като цяло приключва. Честванията, свързани с годишнината от подписването на Сан-Стефанския мирен договор, разбира се, в България започват да се отбелязват още следващата година след подписването на договора. Специално някакви церемонии, които са извършени на Шипченския проход, имаме данни от 80-те години на 19 век, че започват, особено след създаването на поборническо-опълченските дружества в България, да се правят подобни церемонии и голямата част от тях всъщност са се случвали, да кажем, примерно при този така наречен голям руски паметник. Така, това... ние знаем, между другото, че близо 50 години отнема от идеята за изграждане на този паметник, който всички познаваме, на Шипка, до реалното му започване. Да. Нали така? Защо толкова време ни отнема да се наканим ние? Ето, руснаците си организират техните военни паметници за една-две години и забравят за случай. Ние 50 години се каним да стоим Шипка. Ами това е въпрос, който всички трябва да се зададем. Очевидно в България хубавите неща стават бавно. Паметника на свободата всъщност е единственият български паметник, който е построен след решение на Народно събрание. И то не на какво да е Народно събрание. Става дума за учредителното събрание в Търново, което знаем всички приема първата българска конституция. Това е неговата основна задача. Но три дни преди окончателното приемане на текстовете на Търновската конституция, на 13 април 1879 година, в първите български народни избраници, или айде вторите след доборище, започва една дискусия и се поставя въпроса, че е необходимо свободна България да изгради някъде на подходящо място един голям монумент, с който признателният български народ да отдаде живата почет към абсолютно всички хора, които през годините на османското владичество и конкретно в хода на руско-турската война от 1877-1878 година с някаква своя лична жертва и загуба на живота си са допринесе за добиването на свободата на българския народ и създаването на българска държава. Тогава, по предложение на Стефан Берон, който е представител на бъдещето ни дружество в Брева, бъдеща академия на науките, народните избраници се спират на върха Свети Никола, върху който е била всъщност изградена предната част от отбраната на шипченската позиция. Като дядо Славейков, Петко Рачев Славейков, баща, аргументира много ясно, и това е добре да се каже, защо точно да, там. Да, аз това ще я да питам, защо не на върха си Шипка, а на Свети Никола избират позиция. Избират Свети Никола не просто, защото е по-висок от връх Шипка исторически с стотина метра, а просто защото такъв е релефа, че той се вижда от двете страни на Балкана. И дядо Славейков казва, че този паметник, освен преклонението, трябва да подсказва на свободните българи от княжеството и на уния, от Румелия и Македония, виждайки го, че националното обединение е една от задачите, които тая война преследва, или поне ние българите представяме, че трябва да бъде постигнато, и до някъде това е изразено в границите на Сан-Стефанска България, не е постигнато. Тоест, това паметник да бъде нещо като трън, един такъв вид да го нарека, който непрекъснато да ни буди очите и да знаем, че трябва да работим за реализиране на тази кауза. Това е причината да се избере. Усмихвам се, знаеш ли защо? Защото в, тук ще отваря една скоба. В село Стразимировци, това е, където е гранично пропускателният пункт с Сърбия, точно до него има направен един паметник след Ньойския договор, който е имал и по проекти камбана. Той после е превърнат в паметник на партизани, но ето това е пак един друг такъв момент, в който един паметник се преработва, друг слагат му там една петулъчка отгоре. Между другото, аз знам, че и на Шипка е имало момент, в който е стояла петулъчка. Да, кратък, но имало. Но този паметник, идеята му е била да напомня на нашите сънародници в западните покрайни, че не са забравени, а пък нашите от тук, нали, като бие камбаната, да се сеща за тях. Вероятно, някой може би е направил връзка, аз това не го знаех, но е любопитно се проследи, защото аналогията е следната. Да. Взима се това решение и явно много бързо се забравя. България започва да гради институции, армия, държавна структура, проблеми има с отстоянието на българите в Източна Румелия, в Македония и така нататък, и така нататък. И като че това въпрос за паметника остана заден план. В този момент обаче, в началото на 80-те години на 19-тия век, се създават първите поборническо-опълченски организации, обединени в последствие в поборническо-опълченско дружество Шипка, централното, което е било в София, и те всъщност поемат ветераните от войната и въобще от освободителните борби срещу Османската империя върху себе си задачата на Шипка да се изгради паметник опълченски, тъй иначе. Но
Взимат се решения много често, още преди да се създаде общата организация, в уставните положения на отделните структури има подобни заявки, че трябва да се работи в тази посока. Конгресите, които се провеждат, взимат подобни решения, но все нещо не достига, не се случва. Основният проблем е финансов. Не са ли се засамили нашите политици през това време, че руснаците пък построиха църквата и в село Шипка, а нашия паметник пак се остана? Очевидно не са се засамили. Дори манастира Рождество Христово, храм паметника Рождество Христово в Шипка, руската страна, това е един изцяло руски проект като замисъл, финансиране и голяма част изпълнение, като жест към българската страна, поставят три плочи, мраморни, големи, върху които са изписани имената на загиналите над 450. Коя година завършват? Строителството завършва в началото на 20 век, но официално храма е открит на 15 септември 1900, и осветен 1902 година. И първите всъщност български паметници на превала на Шипченския провод, които са предшественици на паметника на свободата, са паметниците, изградени в чест на 3-та и 5-та опълченски дружини, които са построени по инициатива на Племенското поборническо опълченско дружество, което осигурява финансирането с помощта и на бесарабски българи, с помощта на местни родолюбци, включително княз Фердинанд участва и така нататък, и така нататък. И на 11 август 1910 година тия два паметника са тържествено осветени. Между другото, те се намират точно когато човек се движи вече от превала на прохода към Габрово. Има един къмпинг с едни малки бунгалца от двете страни на главния път Казанлък-Габрово. Два много... Те са малки, но са много красиви от черен гранит изработени паметници. И след 50 години Шипченска епопея около паметника на Свети Никола. И стигаме да, до началото на 20-те години, защото като избухват вече войните за национално обединение, това естествено става задача, която никой просто не го вълнува в момента. България има съвсем други цели, опитва се по военен път да реализира това, което руско-турската освободителна война не успя да направи. Дава много жертви, почва изграждането на други паметници, но така или иначе в началото на 20-те години, през 1921 година, най-накрая се създава един специален инициативен комитет, който в последствие е оглавен от генерал Никола Генев, командир на Македонско-дринското опълчение, бесарабски роден в Севлиево, който сам по себе си е бил опълченец в оригиналното опълчение, който взима комитет на себе си грижата да логистично да започне да събира и средства, да направи конкурса за проектите и така нататък. И така нататък. На 24 август 1922 година е положен основния камък за изграждането на паметника. Понеже при него всичко е различно, се налага 1926-та тази церемония с полагането на основния камък да бъде повторена по някаква причина. И строителството започва през лятото на 1926 година, като в общи линии работата приключва с монтирането на емблематичния лъв на неговата северна фасада през 1930 година. В рамките на 4 години строителите успяват да се справят с тази изключително трудна задача. Паметника е построен с волни пожертвования под събрани от целокупния български народ, като почнете цели класове ученици. Селски, градски, общински съвети гласуват суми. Църковни настоятелства също. Подразделения от българската армия, офицери, войници също събират пари. Естествено, заможни българи имало, слава Богу, и то са отцати, които също са помогнали. Най-накрая това, което не е достигнало като ресурс, е осигурено от българската държава. И когато паметника на 24 август 1934 година е прият от назначената от министъра на войната генерал Пенчо Златев приемателна комисия, е оценено цялото това строителство на сумата от около 8 милиона златни лева. Колосална сума за време. За тези години, след военна България, имайте предвид, че вече световната криза, тая първата от началото на 30-те години в разгара си, това страшно много не засяга. България има проблеми с изплащане на репарации и куп от други такива трудности, които като победена страна в Първата световна война тя има. Но въпреки всичко, целокупният български народ е намерил сили и в крайна сметка след близо 50 години след взетото решение и последните живи опълченци успяват да видят построения паметник при една изключително пишна церемония, при огромна еуфория на националните чувства на 26 август 1934 година. Паметник на свободата официално е, осветен и хората започват да го посещават, което продължава и до наши дни, разбира се. Целият комплекс, разбира се, се изгражда в следващите десетилетия. Основно във вида, в който го познаваме в наши дни, това започва от средата на 50-те години, по повод предстоящото тогава през 1957 година отбелязване на 80-та годишна от Шипченската епопея. Тогава ли му слагат петулъчката на паметника? Петулъчката е сложена в началото на 50-те години, по времето на управлението на Вълко Червенков. Тя остава там година-две,
но има такъв момент, нали, от историята на паметника. Ти ми каза в предварителния разговор, че два пъти в историята на паметника се е случвало той да бъде политизиран. Единият път, когато Вълко Червенков му слага петолъчката отгоре, тя след това благоразумно е премахната, нали, и то увреме, иначе представям си сега пък какво ще да стане. И втория път е сега. Но да изясним, ремонтиран ли е паметника през годините така основно? Да, този въпрос е много важен. Паметника, споменах за една приемателна комисия, още тя, когато приема работата, установява, че има доста дефекти и недовършени неща. Например? Ами, просто не е довършено самото строителство, определени части не са обърнати, както се казва, прозоречни отвори, липсва положено, той, например, няма електрическа инсталация, паметника, първата временна, при това е направена чак 1947 година. Но основният проблем на паметника е влагата, която прониква в него. Тя прониква основно по два начина. Един е от образуващия се конденс, при допира на по-топлия въздух със студените стени във вътрешността, и другия през компрометираните фугиращи смеси, които запълват пространствата между камъните, от които е изграден паметник. Трябва ли да попитам, тези камъни откъде са докарани? Паметника е изградена от една скала, местна порода, доломит. Добиване кариерица на място, те са на около 300-400 метра в източна посока от самия паметник на свободата. По план е трябвало да бъде гранитен, но тъй като това ще трябва да оскъпи страшно много процеса, стоене на сиромашки години, какво общини са строили, с което разполагат на място. И едно, за да поевтинят строежа, отделно чисто логистично транспортирането, прилипса е на път и така нататък. Строителите са постъпили в случая практично, възможно най-добрия вариант са разиграли. Те са на място обработвани камъните. На място обработвани, на място са добивани. Самия доломит обаче като скала не е достатъчно качествена. Самата тя е водопропусклива, т.е. този камък може да се напои с вода, съответно зимата това нещо замръзва и това влияе на неговите качества. Но тези фугиращи смеси, за които напоследък стана толкова дума, въпрос, те са били изпълнявани буквално до наши дни с обикновени пясъци от цементни разтвори. И тъй като паметника, особено да речем южната му, западната стена, са изложени на огромни нагрявания лятно време и също време изстудявания, практически тези температурни амплитуди работят, фугите, изработени по този начин, не могат да поемат напрежението, пукат се и оттам започва да прониква влагата в паметника. И тя по гравитачен път, по естествен път, се закъм неговите основи. Ако това е една стандартна стена, изложена вече там близо 94 години стои паметника гордо изправен, тя ще падне не знам колко пъти, но понеже той е прекалено преоразмерен, именно това го държи здрав и на мястото си. Но самите ремонти по паметника започват още в края на 30-те години и проблема винаги е един и същ. Вече в 70-те години на 20-ти век тогавашният НПК, Национален институт за паметници на културата, разработва един цялостен проект за консервация и реставрация. Търсят се вече по-модерни форми, нали, за решаване на тия проблеми, които монумента има. Проектът е изпълнен за 3 години в началото на 80-те години на 20-те век от строителни войски и представители, разбира се, на НПК. И това е всъщност последния такъв капитален цялостен ремонт на паметника. И всъщност, когато аз поех ръководство на музея през пролетта на 2015 година, след като се ориентирах с работата, най-общо казано, се оказа, че състоянието на паметника е един от основните проблеми, с който трябва да се справяме. Тук е една съвсем кратка хронология, защото се създава усещането и се правят грозните внушения, че едва ли не това е някаква моментна хрумка, да, проект, който беше обявен. Да, това ще да ти кажа само след минута. Значи в обикновения гражданин, като мене, какво се създава като впечатление? Изведнъж истерия, социални мрежи, телевизии, нещо става на шипка. Ще го ремонтира този паметник. Пък кой го реши, как го реши, има ли нужда, няма ли нужда. Хората не могат да се ориентират в цялата тая, как да кажа, смесица от най-различни информации и толкова разсъждаващи в социалните мрежи по темата, упражняващи се. И хората от една страна наистина се объркаха, а от друга страна това недоверие, което се е създало в български граждани към институции. Това, че българите се нагледаха на толкова много далавери, измами с обществени поръчки и така нататък, е изострило вниманието на хората и ние, като чуем, че нещо ще се прави, ще се ремонтира, и вече сме на щек и си мислим, че това е поредната схема. Нека да кажем каква е истината. Кога всъщност започна ти да предвиждаш въпроса с ремонта? Значи, искам продължително да кажа, че това е, което се случва специално и ще се случва и се случва около паметника на свободата, е един процес, чието начало беше поставено през есента на 2015 година.
тогава, 2015 година да, работиш, работи, за да се случи това, което, до това, което се случи сега. До наши... Не е му... така, така, да. Моментно хълване. И в този смисъл настоящото управление няма никаква вина ли, как да кажа, по отношение на тия подозрения, които се отправят плюс към него. Така, какво имам предвид? Тогава поисках една, сами аз като директор, предизвиках една проверка, която Министерството на културата направи по отношение на стоянието на паметника. Към Министерството на културата, за вашите зрители да знаят, функционира една главна дирекция, която се нарича Главна дирекция Инспекторат за опазване на културното наследство. Дойдоха, видяха ситуацията каква е, състави се констативен протокол с указания. Първото указание беше да се състави акт за собственост на паметника на свободата, какъвто той нямаше към този момент. Той дори не беше отразен на кадастралната карта. Липсата на тия две обстоятелства категорично пречеше да се предприемат каквито и да било действия по подготовката на някаква документация за консервация и реставрация, която на всичкото отгоре не струва и е малко пари. Второто предписание беше да се изготви цялостен проект за консервация и реставрация. Това вече на мен ми стана като ръководител на музея основанието да предприема с действията, които последвах. А те бяха отразяване на кадастрална карта, в началото на 2018 паметник на свободата му беше съставен акт за публична държавна собственост, след това му беше изработен технически паспорт и в началото на 2020 година беше съгласувано от министъра на културата изработеното задание за проектиране. Това е една документация, която практически казва на бъдещите проектанти в какви граници, в какви параметри трябва да изработят проекта си. Тогава, на 6 април 2020 година, се случи един инцидент от един югоизточен ъгъл на паметника, от около 10 метра височина. От само себе си рухнаха три сравнително големи камени блока. Там е един такъв еркерно едно наддаване навън. И възникна логичния въпрос. Колко подобни потенциално опасни участъци има по фасадите на паметника, тъй като той е висок 31,5 метра и ние няма как с ниво оръжение около, наблюдавайки го от околния терен, да преценим това. И се взе главното решение да се изработи вече проекта, но преди да започне проектирането, да се направи пълно техническо обследване на състоянието на фасадите. Аз, извинявай, тук искам само да отворя една скоба, защото е много важно. Това скеле, което е снимано до паметника тогава ли, 2015-та година. Специално това скеле, което се беше появило и се твърдеше, че е издигнато преди няколко години. Че сега е издигнато. То това беше и политици наши даже. Да, то беше издигнато и беше използвано през лято на 2019 година за, за консервацията и реставрацията на ловската фигура. Тогава там получихме едно голямо дарение от една българска търговска верига. И други граждани, разбира се, се включиха. Така че това скеле беше използвано тогава. Добре, а защо това скеле от 2019 година сега се използва за всяване на паника в обществото? Колажът беше много ясен. Те бяха две снимки в този колаж. Паметника с, на съветската армия с скеле. И това скеле, отгоре надписа беше за граждане шипка или нещо подобно. Нещо, което категорично отговаря на истината. И добре, при положение, че в крайна сметка ти си човека, който отговаря за целият този комплекс, който е в течение на всичко това. Като си извади една така информация и хората, нали, дето очакват от всякъде вече удари под кръста, дето се казва, и най-вече от управляващите. Нямаше ли просто някой, не ти ли извърна да каже, човек, вярно ли е това, става ли нещо там, не става ли? Специално хората, които разпространяваха това нещо, никой от тях не ми е звънял и да се опитал да пита какво се случва. Да бил начин с мен. Естествено, обадиха ми се страшно много хора. Тук благодаря между другото и на Националната телевизия, които имат една рубрика за фалшиви новини. Миналата седмица излезе материал, където ясно стана за какво става въпрос. Добре. Така че 20-та година направихме възложихме изработването на това обследване. То се извърши физически на място. Тогава издигнахме още едно скеле, за да осигурим физически достъп на специалисти до всяка точка от паметника. И на база на получените резултати беше разработен проекта за консервация и реставрация на паметника в две фази. Идеен проект и работен проект. Всяка от тия фази се съгласува от Министерството на културата и преминаване към подготовката на другата, след като бъде съгласувана първата. Целият процес трябваше да мине и през етапа изработване на един комплексен доклад за съответствие, който всъщност има за цел да удостовери, че разработеният проект отговаря на строителни норми, на Закон за културно наследство. Той беше готов в края на ноември 2022 година. И на 8 август миналата година, 23-та, аз депозирах в община Казанлък заявление за издание на разрешение за строеж, което беше получихме формално, нали, фактически не беше предадено, на 30 октомври 2023 година. Буквално две седмици след това имах разговор с министъра на културата и го запознах с тази цялата предистория. Обществените поръчки, които трябваше да възложим, вече бяха изработени, тъй като документация.
И се взе решение в началото на декември поръчките да ги обявяваме под условия при осигурено финансиране, така както заказва Закона за обществените поръчки. Тези всички наши действия съвпаднаха с случилото се около паметника на Червената армия в София, междувременно случилото се във Варна и сега това, което се случва в Пловдив. Категорично обаче искам да кажа, че това, което става в тия три отделни случая, категорично по никакъв начин няма общо с намеренията и действията на Министерството на културата и Националния парк музей Шипка Бузлуджа, защото това е един процес системен, в който вярно музей е бил активната страна и вече 7-8 години с няколко министерски екипа, които са били част от няколко различни правителства и редовни, и служебни, с различна подкрепа в Народното събрание. Това се работи. И всички тези министри, ако по-лесно да стане, че олицетворяват Министерството, плюс нас, Националния институт за недвижимо културно наследство и всички други държавни органи, които имат отношение към решаването на този проблем, нито веднъж не са поставили под въпрос въпроса дали паметника трябва да съществува. Идеята е паметника да му се осигури необходимата грижа и той да остане там во веки веков, за да олицетворява идеята на това, че въобще има свободна България, за да изпълни волята на учредителите на Народното събрание и всички ние като българи да имаме едно място, където в определени дни, пак дай Боже, целогодишно, да отдаваме заслужена почет към всички уния не българи и хора от чужд происход, руснаци, украинци, беларуси, въобще всеки чужденец, който по един или друг начин в тия тежки години на османското владичество с лична жертва, както казах, е допринесъл за две неща. Да българския народ да, има, да е свободен и да има собствена национална държава. Значи, ако трябва да обобщиме, 50 години паметника Шипка беше замисъл, докато се построи. Девета година, благодарение на усилията на моят гост и хората около него, екипът му, девета година продължи битката, за да може този паметник да се ремонтира и да го има. Аз дълбоко вярвам, че всеки, който е вградил камък там, и е допринесъл паметника да го има, да се ремонтира, да се запази, да се съхрани, то осигурва мястото си в българската история. И точно за това и моят гост най-вероятно той също обезпечил своето място в българската история. Не мога да повярвам, че има човек, който не би искал да допринесе за тая кауза, но 9 години чакахме, за да почне този ремонт. Така че хората, нека да... Ето, дошъл е човека на крака, да ви кажа, бъдете спокойни, на Шипка не се случва нищо нередно. Паметника ще бъде реставриран, консервиран и ще го има, за да остане като една от малкото така светини, пред които ние отиваме да се поклоним и да се гордеем, че сме българи. Кога да очакваме реално да започне работата и до кога е планирано да свърши? Имаме 2 минути. Ако обществените поръчки, които сме обявили, завършат успешно, и то трябва да завършат успешно и двете, защото без строителен надзор няма как да започне изпълнение на строителство и обратното, може да очакваме, че тия дейности ще започнат през лятото на настоящата година. Възникна въпрос, защо толкова дълго време, 3 години, ние го обявихме до 1095 календарни дни. Всички наши зрители това трябва да го възприемат като 3 летни сезона, в които би могло да се работи. По един месец, два. Логично е къде се намираме. Да. По отношение обаче на чествания, които ще се правят по време на самия ремонт, да, ще стават на фона на ремонтиращия се паметник на свободата, но буквално на десетки метри от него, споменах, има достатъчно други паметници, които трябва също да посещаваме, пред които и пред които, докато този паметник се построи, така или иначе са организирани честванията, свързани с отбраната на Шипченския проход. Така че нещата ще бъдат леко извънредни, но няма как без тая намеса да осигуриме векуването на паметника. Това е нещо безалтернативно, защото той самия става вече опасен както за себе си, така и за всички ония, които искат да го видят. Така че тържества ще има, 3 март ще бъде отбелязван, Шипченската епопея ще бъде отбелязвана и идеята на българската държава е да се погрижи за този паметник. Не той да бъде наранен, не да бъде демонтиран, събарен, нарязан и всичко това, което се изприказва. На колко декара е комплекса, за който говориш? Целият комплекс, специално в района на бившото Шипченско бойно поле, е разположен на над 1200 декара. 1200 декара достатъчно площ за отбелязване. А тази бъдеща работна площадка ще вземе не повече от декар и половина пространство. Искам да ти благодаря за това гостуване, че дойде специално до София, за да се случи това интервю, но трябваше да успокоим хората. На финала искам да ти подаря една книга, която се казва Българският войник. Тази книга беше преди години преиздадена от Национално дружество Традиция. От няколко години с наши приятели и съмишленици я преиздаваме,
пускаме по няколко хиляди бройки ежегодно и ги разподаряваме на приятели, защото именно в нея са описани подвизите на обикновени български войници, не на пълководци, които също имат своето място, не на генерали, а основно духът на българският обикновен войник, който живее, надявам се, в нас, който ние сме съхранили и дай Боже, някога, когато се наложи, ако се наложи да се излезе на събрание родината, да си спомним кои сме. Заповядай. Благодаря. Уважаеми зрители, на гости ми беше доктор Чавдар Ангелов с добрите новини, че на Шипка всичко е спокойно. Аз съм Ивайло Шопски и ви пожелавам приятна вечер.